Здравейте, здравейте, здравейте! През последната седмица неусетно навлязахме в третия месец на протестите срещу премиера Слънце Бойко Борисов и цялата разнородна управляваща прослойка и главния прокурор на републиката Иван Гешев. Напрежението и противопоставането в обществото непрекъснато нарастват и нормалният демократичен начин за разрешаване на това напрежение е един единствен, бързото организиране на честни избори. Управляващите вместо да предприемат този очевиден ход, чрез поредна уйдурма си осигуриха 2 до 5 месеца срок, в който на власт да остане същото управление, за да обсъждат проект за някаква нова конституция. И до оне ден не знаехме, че господин Борисов въобще знае, че в България има конституция. Той нито ходеше на парламентарен контрол, нито на откриване, нито на вод на недоверие. Едно пълно пренебрежение към конституционната рамка. И сега изведнъж нова конституция. Това е изключително несериозно. Изключително несериозно. А, а, цялата тая работа, за съжаление, показва, че управляващите се оплашиха. И, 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 и това е най-лошото, защото когато а, а, премиера се оплаше, единственият начин е той да мине през избори. Той по някаква причина не го прави. Между другото, вие сещате ли се, Аз... знаете ли приказката за оплашения юнак? Не. Ето виждате ли, защото няма такава приказка. Абсурдното е, че Юнака всъщност е измислил поредната Пунтамара, понеже парламента няма да обсъжда митичната нова конституция, а ще обсъжда дали да се организират избори за нещо още по-абстрактно. Велико Народно събрание, което всъщност да обсъжда някаква конституция, предложения за която ще се появят след избора на такова народно събрание. Както протестите, така и реакцията към тях от страна на управляващите се втвърдиха. Както винаги най-агресивен, без кандалджията в парламента, Валери Симеонов! Всичко би могло да се предотврати, ако от самото начало беше подходено малко по- така твърдо и бих казал здравословно, това, което <към> препоръчвахме и лично аз и моите колеги от обеденния патриоти препоръчахме, но за съжаление министър председателят и представителите на изпълнителната власт не приеха. Трябваше с по-здрава ръка в самото начало още да се разчистят кръстовищата. Това, което беше направено, мога да ви кажа, пак беше под наш натиск предния под което беше направено, но трябваше повече да не се допускат протестиращи да вземат позиции по възлови кръстовищата. Валери Симеонов призовава очевидно за силови действия на полицията и премьера очевидно го послуша. Симеонов определи за пореден път какъв е състава на протестиращите. Първият проблем е неовладаното и неконтролираното футболно хулиганство в България. И второто, неконтролираното разпространяване на наркотици, тъй като футболните матчове в България почти винаги се превръщат в наркосборища. Това е поредното описание за хората, които протестират и трябва да признаем, че Симеонов всеки път открива нови характеристики на протестиращите. Този път те са футболни хулигани, наркомани и наркопласьори. Те естествено, и тук Симеонов е последователен, се ръководят от президента, който бе ясно охарактеризиран от него. Това беше провалът на президента. Той се показва като човек некомуникативен, като човек, както го определиха мои познати лекари, с а, не, а, много тесногърдо мислене, човек, който живее в, в неговия свят егоцентричен и който е страда от тежък нарцисизъм. Няма как да не се възхитим много и дурмата на Симеонов. Който приписва описанието на президента на някакви митични лекари. Понеже в момента, поради пандемията, лекарите са на почет у нас. Но пък не можем да разберем защо трябва да си лекар, за да определиш някого като тесногръд. Освен това, тези лекари явно са психиатри, за да определят някого като нарцисист. Към опитните острията на медийното поле излезе и млад комсомолец от партията ГЕРБ, който картинно описва какви са протестите според управляващите. Вчера виновните бяха президентската институция, която от няколко седмици вдига на насочено и срещу половината от българските и по-голямата половина от българските граждани. Зове за революция, възстания метежи. И така припознатите от него идеи в красивото, умното, а не, прощайте, отровното трио, зовейки за бунт последните няколко дни, доведа до това. Откраднаха протеста от интелигентните, младите хора, тези с майките, с децата, с кучетата и с велосипедите. Извикаха агитките, платени според мен, подстрекавани, да хвърлят бомби, да чупат с чукове срещу българските полицаи, които дължат, така дължим нашето уважение. Към президента бяха добавени и отровното трио. И ако до сега в протеста участваха интелигентни младежи с колела и майки с кученца, то те бяха заместени от митичните футболни агитки, въоръжени с чукове, извършващи преврати и метежи. Много категоричен бе и острието на герб. Тома Биков, който коментира основното искане на протеста. Оставката на Борисов и правителството. Според мен, и това е моето лично мнение, а, ние в момента вече по никакъв начин не можем да си позволим да обсъждаме въпроса за оставка на правителството след вчера. Защо това означава да подадем оставка след атака на криминалния контингент? Това ще постави в риск всяко следващо българско правителство да бъде свалено по този начин. Така, разбираме, че протестиращите, освен футболни фенове и наркомани, са и криминален контингент. А аргумента, че ако подадат оставка, следващи протести биха довели до падането на следващото правителство, не са прецедент в целия демократичен свят. Един от начините да падне едно правителство е вследствие на протести. Биков Подобно на Симеонов определя като ръководител на протеста президента и съответно отхвърля възможност за какъвто и да е диалог. Нека да кажем, че това е един, бил, бил един символен жест, с който ние показваме, че а, между нас и президента от тук нататък до края на неговия мандат няма да има никакъв диалог. Само, че думите на Бигов показват, че държавните институции вече не работят. И това може да се разреши по един единствен демократичен начин, чрез бързото организиране на избори. И след всичко това, като гизда в карамфил, на младоликия депутат от ВМРО, Александър Сиди, който в последните две години непрекъснато предлага неща, които никога не се случват. Той е последователен и сега. Това, което ние казваме, дайте ако трябва да седнем дори на една кръгла маса с всички тези заинтересовани страни и политиците извън парламента, и политиците вътре, и да се опитаме да видим на къде върви България. Какво предлагате конкретно? Конкретно предлагаме кръгла маса. Да седнем, да, да говорим и да се опитаме да, да намерим този истински рестарт на държавата. Ей, каква романтика! Само си представете една огромна кръгла маса, поставена на жълтите павета в триъгълника на властта, на която са седнали отровното трио президента Борисов, Валери Симеонов, Веселин Марешки, Деница Сачева, Васил Бошков и Иван Гешев, които след плодородни разговори извеждат България към нови висини. На този сиди трябва сукъс да му се забрани да се появява повече в нашите медии. Към политическите лица се добавиха и редовните социолози, политолози и психолози на ГЕРБ, които всеки по различен начин описваха протеста като сбирщина от хора с психични отклонения. Нека чуем психолога Росен Юрданов. Тълпата какво дава? Тя дава усещане за една морална извисеност, едно Борбено чувство за непогрешимост, за правота, една, а, едно просветление за колко са ти ясни нещата и една, едно, така една сила, една енергия, която е почти налудна. Протестиращите не само са луди, а освен това, самия протест е безмислен, понеже какъвто и да е резултата, протестиращите неминуемо ще стигнат до депресия. В момента сме точно в този обсесивно-компулсивен период и на инатене. То си е инатене, буквално. И следващата стъпка, разбира се, независимо дали ще бъдат пресрочни, служебно и каквото и да се случи от тук насетне, следващата стъпка ще бъде, аз го нарекох, мазахистичен тримов, защото когато не. Това, за което си протестирал, т.е. насилието, от което бягаше или... Този, тази заплаха, която всъщност искаш да преодолееш, отново се върне. А, поради това, че ние имаме други традиции, когато отиваме да гласуваме, почваме да мислим по друг начин, т.е. възпроизведе се някакъв подобен модел. Накрая стигаме до депресивния извод, че всъщност нищо не става от нас, че властта отново, че ние отново сме се прецакали. Няма как да не обобщим последните думи. Протестиращите са в обсесивно-компулсивен период на инатене, предизвикващ мазохистичен триумф, който ще доведе до депресивен извод, че отново сме се прецакали. Хората, които говорят по подобен начин, твърдо са обзети от нарцистичното убеждение, че са винаги прави. В дискусията се включи и професор Румяна Коларова, която въпреки всички искания на протестна, Стигна до едно уникално заключение. Има много хора, които протестират, които искат редовни избори също, давайки си сметка, че редовните избори ще бъдат възможност Герб да плати политическата цена на всичко, което прави в момента. Невероятно. Според тази жена, целта на протеста е да се случи нещо, което ще се случи и без протеста. Но най-гласовита бе друга професорка, Антонета Христова, която по необясним начин успя да се появи във всички телевизии, като в някой от тях по едно и също време. Тази жена вече я чувствам като едно неизбежно явление. Тя започна като поясни, че има уникална специалност, която е много актуална и за това е непрекъснато на екран. Да кажете, тъй като аз съм политически психолог, не политолог, а ми се струва, че в момента моята специалност става все по-актуална за ситуацията. Ей, Бого, не знам какво значи политически психолог, но явно само такъв може да стигне до следното заключение. От другата страна са хората, които имат много ясна историческа памет и усещането, че в момента имаме едно деление, което е много подобно на 9 септември 1944. Народа и другите. Тези, които са обединени от това, че се усещат като минатите от системата и от грешките на правителствата. И тогава имало много грешки на правителствата преди 1944-та. И тези, които не искат промяна. Народа и буржуазията, сега народа и олигархията, така е ли Ами, всъщност, доколко малко по-сложно е от това. Само един политически психолог може да направи паралел между идването на комунистическата власт през 1944 година и протестите у нас сега. Това изказване хвърли в шок, както и втория събеседник, така и водещата. А професор Христова със сигурност има нужда да се опрести историческите си познания. Христова си има и любима тема и това е външното влияние върху протестите. Извинявай, и веднага, защото не, се довършва картината, ако не го вкарам това. А, в цялата тази ситуация имаме и Крема. Имаме и Крема, който леко наднича зад, като хипотеза, зад президента. И той бива разпознат по един начин в едната група, част от тази група, и по категорично контра начин от втора. Както тя казва, това го вкарва всеки път, когато се появи. Като политически психолог мога да кажа, че разбирам структурата на иерархията на тия взаимоотношения и влиянието им. Да, Но, тук, така, говорите, точно протест, така. Момент, Но тук, тук е много е е важно е да има така, историци да има и хора, които разбират от тези влияния и да не ни е страх да ги изговориме. Има. Страх, че в момента има влияние от страна на Кремл през определени лидери на протестите. Какво и на това какво? имам пред Ромен Радев. Това е страха от служебното правителство и от скоростното преживяване или прекарване на процедура, към която едната група няма да има доверие. Ясно. Зад протестите стои Путин. Но не само той. Както разбираме от друг дежурен политолог на ГЕРБ, Стойчо Стойчев, покрил се напоследък с много печална слава. Няма революционна обстановка в страната. Виждате тапите на, на, на изхода към Гърция. Хората ходят на море. Нали, не ходиш на море, когато е кризисно, и когато няма какво да едеш, или когато ти е отвратително, или когато искаш да събаряш нещо. Просто не ходиш на море. Всичко живо в момента се е занесло по някакви курорти и си почива. Но той подцени изключително активно, много мобилно и жизнеспособно, ако искате ядро, което иска да го махне от, от властта. Пробвало е различни форми и неща през последните 10 години. И накрая се, ако ще те консолидира в една амалгама от хора, виждаме на едно място на костовисти с комунисти, Румен Гечев с хората на, на Иван Костов, до тях Костадин, в който ще, ще да ги разстрелва преди една година и какво ли още не на първ поглед несъвместими неща се събраха. Сега много шаблонно хората казват, че това е новото ОФЕ, нали? Новото ОФЕ, което дойдоха някакви американци, наляли пари в него, защото винаги ОФЕто трябва да има външна сила да го подкрепя, за да може да проби. И то взело, че е реализирало някакви неща. Невероятно! Този човек, показваш среден пръст на протеста, успя да изговори един невероятен турлюбиовеч, изпълнен с очевидни противоречия. Нямаме революционна ситуация, защото всички са в Гърция или са на море. На улицата са само компрометирани политици и техните водачи, раздирани от коренно противоречиви идеи, обединени от омразата си към светлия образ на Борисов и платени. От кого? От американците! Като обеденим изказванията на Христова и Стойчев, разбираме, че на улицата е една малка, напълно несъвместима тълпа, която се ръководи съвместно от Тръмп и Путин. А целта им е да уязват единствения им конкурент на световната политическа сцена – нашия премиер Бойко Борисов. Истината, разбира се, е съвсем различна. На улицата вече почти 70 дни се събират най-обикновени граждани от всички възможни прослойки, с или без колела, с или без кученца, обединени от едно единствено желание да се преборят с едно несправедливо, авторитарно, корумпирано управление и съответно да изправят корумпираните, тези, които крадат пред правосъдието. Те са подкрепени от 60% от населението. А характеристика на това управление вече дават и хора, чиято професия няма никакви допирни точки с политиката. И за пример ще ви дадем коментара на един наш изключителен специалист и учен в областта на вирусологията, който по принцип бе извикан в студиото на една от нашите телевизии за да коментира. COVID-19. И това е доцент Андрей Чорбанов. Мога да направя само едно заключение. Аз съм гражданин, който спазва законите и законите трябва да се спазват категорично. Ако обаче законите ни харесват, трябва да ги сменим. Ако не можем да ги сменим, явно трябва да сменим хората, които сменят законите. Когато цялото общество е решено да смени начина по който живее, няма сила, която да го спре. Протестите ще продължат и ще доведат до желаните промени. Докато по улиците на цялата страна не спират протестите с искането на оставка на Бойко Борисов и Иван Гежев, Борисов се сниши. Изчезна от активния политически живот и въведе поредната нова форма на облъчване на електората, която можем да обобщим като изяви на неясен бакграунд пред един лаптоп, коментиращ всичко, освен протестите срещу себе си. Нека отбележим, че до лаптопа няма мишка, а премьера внимателно не докосва нито едно копче на въпросното устройство, понеже то очевидно го плаши. На кого говори и дали изобщо има публика, не е ясно. А и няма особено значение. Важно е вношението, че докато всички протестират и му искат оставката, той работи, ръководи и върши грандиозни дела, като управлява не само нашата държава, а и цялата международна общност. Хората го питат за чекмеджетата, изпълнени с злато и валута, а той припомня какво е направил, за да ни спаси от COVID-19 тези, които помогнаха в Великобритания за мембраните, в Германия за лепилото. И ние бяхме първите, които си произведохме достатъчно надежни облекла за хората на първа линия. И не случайно, само в рамките на един-два дни Бундесфера, Австрия, Германия закупиха от нашата облекла и продължаваме да им доставим. Ех, какви времена бяха, когато Борисов осигуряваше мембрани и лепила почти ежедневно, а Бундесфера, без нашите облекла, щеше да е хвърлил бейлия байрак. Хората се вълнуват, защо от всяка обществена поръчка се пълнят джубовете на управляващите, а той гордо обявява, че строи газопроводи. А, това е една повтарям инициатива, която ще даде много големи възможности, не само изток-запад, но и север-юг коридорите да се развиват. И само при няколко дни э, знаете, че българската държава стана собственик на 20% от терминала за втечнен газ э, в Гърция. Активно се изграждат газопроводите от юг към север. И това е и следващото, което правиме в тази инициатива. Хората го питат, какво стана с милионите на Васил Бошков, който той раздаваше на Владислав Горанов и пиарката Севда? И стигнали ли са те благополучно до неговия джоб? А той строи хидротехнически съоръжения. Много ми е важно заедно с министър Мил Димитров, с басейнова дирекция. Сушата е страховита, а, прогнозите за времето и за следващата година са такива, че много трябва бързо да се работи за допълнителни източници на вода за селските стопани кладенци, герани и съответно да се действа по язовирите, ако трябва и нови да се строят, тъй като сушата тази година ни показва, че глобалните климатични промени са факт и много-много бързо трябва да мислиме за следващата година. Освен магистрали, той копае кладенци, герани и ни плаши и със строителство на язовири, от които кражбите са доста по-значими. И те се строят години наред, през които той ще остане на власт. Той всеки ден еднолично раздава и пари на най-различни слоеве на населението, но неговата най-голяма грижа са пенсионерите. На всеки български пенсионер, ако с месец сме изплатили по 50 лева допълнително, ще изплатиме пак за следващия месец по 50 лева допълнително. Нали така? Така, пенсионерите изпадат в екстаз от получените 50 лева и се надяват месец по месец да продължи управлението на Борисов, а те да живеят в охолство. Хората го питат, защо се оказва непрекъснат натиск върху честните бизнесмени и защо по криминален начин се отнемат работещи предприятия. А той им отговаря, че всички световни лидери го боготворят и той е основен фактор за мира и борбата с тероризма. Читам, че подкрепата, която България дава на Албания, на Северна Македония, на Босна и Херцеговина, на Сърбия и Косово, за присъединяването към Европейския съюз, а на някои държавите, ние бяхме първи, които подкрепихме и за НАТО, е също много добра рецепта за общата борба срещу тероризма и екстремизма. Всички държави на Балканите и в Европейския съюз са щастливи под неговото мъдро управление. Само у нас някакви келеши, тулупи и престъпна сган пълнят площадите в София, провинцията и поне 20 на дестинации по света. Ние си поставихме въпроса какво всъщност означава това странно оттегляне на премьера и неговите коментари по всички въпроси, освен вътрешната ситуация у нас. Колкото и да е странно, най-точен отговор даде служебния психолог на премьера и неговата партия ГЕРБ. И това е Росен Йорданов. Той рядко се е съобразявал с, с, с своите с консултанти по публично поведение. Сега, може би, за първ път той, той слуша своите консултати. Защо? Кво издава това? Според мен това издава тревога и страх. Това издава а, дезориентация. Това издава а, несигурност, неувереност, която той очевидно се чувства некомфортно. Вие виждате, че когато стои зад а, лаптопа, някакси това не е най-естествената му поза. Щом този психолог, подкрепящ Борисов с зъби и ногти, стигна до подобно заключение, нещата явно вече са изпуснати. А неговата забележка, че Борисов пред лаптоп е нещо неестествено, е направо в десетката. Поне пиштов да имаше до него. Все пак Борисов с усилие на желязната си воля се пребори с своите страхове и отново се качи на любимата си джипка. За по-сигурно той не се отдалечи много от София и за шести път отиде да инспектира строителството на околовръсното, което го строи вече 10 години. Още в началото той се опияни и някак се успокои, при среща с любимите му големи машини. Как е. Върви ли? Викам, върви ли? Видели Борисов голяма машина, той грейва. За него тя е повод за възхищение и напълно е обяснимо неговото очудване от факта, че тези мастодонти успяват и да се движат. Върви ли валяк, върви и държавата. Така изглежда профалена държава. Искам да ви покажат, но за да прилите за 30 години и другите да ми покажат. Направено е така да застанат някъде да и ви да видят оставам на хората да преценяват. И предстоят най-тежките година и половина, даже бих казал. Но за радост медицинските ни и здравните ни служби се справят за сега и пак продължаваме най-добре да управляваме Но в Европа въвреме, пандемията. Без да усещат хората никакво психическо натоварване. Всичко работи. Няма един сектор да не работи в момента. За разлика от цяла Европа и показателите ни пак са от най-добрите. Действайте смело, защото всичко това е за хората. Това, което правим е за хората и те го усещат. И повишението на заплатите, и допълнителните по 50 лева към пенсиите, и дизайните на 40, 60, 80, 20, подпомагането на секторите. Те вече го усещат няколко месеца подред. Благодаря. За нас остава тайна как всяко посещение на пътен строеж успява да доведе премьера ни до състояние на искрен екстаз. Той живее в един свят, където всичко е перфектно, цари благоденствие, увеличават се доходи, преборили сме пандемията и сме водеща държава в Европа във всички отношения. Но е прав, че ни чакат тежки месеци, докато успеем да го свалим от джипа и се опитаме да намерим начини да се справяме с реалната действителност. И нека отговорим на тези, които питат какво ще дойде след него. Каквото и да дойде, ще излезем от тази магинерна идилия, в която живее нашия премьер. Ще се върнем към тъжната ни действителност и се надявам да започнем стъпка по стъпка да поправяме щупената държава. Време е да се върнем към действителността. А тя е, че каквото и предаване да гледате, колкото и да е интересно или не, идва момента за рекламите по телевизия Евроком. Ще продължим с една тема, която с огромно желание бихме искали да прескочим, но за съжаление тя е показателна за цялата ни настояща политическа класа. И това, разбира се, е уникалният политически герой, едноличен собственик на партия, заместник-председател на Народното събрание Веселин Марешки. Естествено ще започнем с неговата категорична позиция относно започването на процедура за избор на Велико Народно събрание. България днес няма нужда от Велико Народно събрание а от велики българи. Единствено и само от гледна точка на, Но... на, на, на отхвърлянето на, на тази институция Великонародно събрание, аз не виждам по принцип по-добро по време за засикването на Великонародно събрание. Уникално! в едно изречение да си противоречише наистина постижение. Освен това Марешки намеква, че е велик българин. Другото му твърдение, което се повтаря като лайт мотив, е, че той и неговите никому неизвестни народни представители са некорумпирани. Ни в събранието на тези 120 подписа няма да участвам. Видя се, че има некорумпирани депутати, просто следващия път да направят така, че те бъдат повече. От нашата група имате ли един факт, че сме участвали в някаква корупция? След като твърдо заявява, че няма да участва в 120-те подписа, необходими за започване на процедурата за велико народно събрание, марешки се изтъква като единствения некорумпиран в парламента, след което съвсем откровенно описва бизнес империята си. Аз имам 150 компании. Мислите ли, че знам имената на всички компании? И на колко години е вашата майка? И да е жива и здрава на 76. От колко време в бизнеса с концесии на плажове? Не. Тя е управител на фирмата. И собственик на друга наша фирма. Така че какво значи от колко време е бизнес? От толкова време, отколкото сме там на плажа. Коя Правила. друга фирма управлява майка ви? Да изчистим този въпрос. Вероятно управлява почти всички наши фирми. Нямам представа. По моята справка тя е свързана с 103 фирми. Всички тези 103 фирми ваши ли са? Ма, Ама не знаеш, че ще отговорно за счетоводни неща, а не за някакви такива големи неща, че президента мисля, че всеки българин говорим се продава. Ей, уникално! Най-некорумпираният депутат е собственик и управлява 150 фирми или повече, понеже той вече не им знае броя. Фирмите са прехвърлени на 76 годишната му майка, което си е чиста пунтамара. Нали разбирате, че този прост факт е крещящ конфликт на интереси, който даже не се прикрива. Наистина ли някой смята, че да си депутат, да си заместник председател на Народното събрание и собственик на 150 фирми не представлява пример за крещяща корупция? Същия герой, след получаване на две концесии. Подписва бодро, заедно с своите депутати, така наречения проект за конституция на Герб. Чуйте отговора за този невероятен брат. Как отговаряте на този въпрос? Дали гласовете са заменени срещу две концесии? Защо го наричаш смешник? Ами, за съжаление, чух, чух такова вношение от, от президента Радев. И това, е, и това е много жалко, защото само човек, който е свикнал да работи по този начин, че за всяко нещо, което прави, трябва да му се плаща, може да прави такива вношения. Абе, чували сме отклоняване и увъртане на пряко зададен въпрос към политиците, но отговора на Марешки просто няма нужда от коментар. Марешки дава и един напълно абсурден отговор на въпроса защо се е подписал. Имаше ли опит да? през тези 24 часа да опит да извивате ръцете на ГЕРБ, за да получите нещо в насрещ, значи, насреща. по срещу тези подписи. По принцип би имало някакъв смисъл от а, този въпрос, ако тези 120 подписа решаваха нещо. Де факто те нищо не променят. Нали разбирате, че днес си има протест и те, те ни дават а, време на първи чел. Тези 120 подписа не променят, не променят нищо. Два месеца не, има няма от срочка има управление от тук нататък. От каква от срочка? Два месеца ще е, могат е. да се коментират до 2 ноември. Ма, не, не, са, мабората, никой не е задължен да коментира. Този политик, този заместник председател на Народното събрание си няма даже и понятие какво подписва. Нека не бъдем голословни и да дадем думата на конституционния професор Пламенкиров. Факт е внесения проект за нова конституция, подкрепен с 127 подписа на ГЕРБ, което осигурява поне два месеца Народното събрание и, разбира се, правителството да действат в някакъв относителен комфорт, ако това, което се случва около сградите е комфортно като обстановка. Ама не са даже само два месеца, а те с лекота могат да станат пет. На 2 ноември би трябвало да започне разглеждането на внесения проект за нова конституция, като е, това разглеждане може да трае в рамките на три месеца. Ясно. Маришки осигурява на Борисов 2 до 5 месеца управление. Може би вижда нещо положително в проекта за конституция на Герб. Ама оказва се, че този уникален наглец даже не е прочел този проект. Вие прочетохте ли проекта за Конституция, защото тогава не го бяхте прочели? Не, прочето. не съм го чел и сега. И няма да го чета. Това е нищо. А как така подписвате нещо, което не сте прочели? А това е начало на разговор. Това няма никакво значение. Ама не звучи сериозно, господин Малешки. Вие много... сте заместник председател на Народното Абсолютно събрание. Абсолютно сериозно звучи. Когато... И подписвате нещо, което изобщо не сте прочели. Естествено. Това нищо не означава. Аз сега мога да се разпиша на този лист. Ето, разписвам се пред вас. И нищо не променя. Напълно ясно. Подписа както и думата на Марешки, нямат никакво политическо значение. Той се подписва само когато има финансов интерес. Чуйте и мнението за Марешки на острието на герб. С хипнотизиращ поглед. Деница Сачева. Аз не приемам това поведение на господин Марешки. Не приемам тези отговори. На мен те не ми харесват. Аз не гласувам за господин Марешки. Не пазарувам от неговите бензиностанции, не пазарувам от неговите аптеки, но той е избран народен представител. Това откровение на Сачева не поправя, а още повече влушава ситуацията. Съществуването на Маришки в политическия ни живот, както и факта, че Герб влиза в очевидни корупционни договорки с този отвратителен представител на политическата ни класа, показва ясно нелегитимността на политическото ни управление и на това народно събрание, което е само печат и поле за договорки за всички уидурми и пунтамари на нашия премьер Слънце Бойко Борисов. Няма как да избегнем и въпроса за полицейското насилие по време на протестите на 2 септември. Първо искаме да поставим въпроса, а бе какво стана с полицаите, които доказано пребиха двама младежи и се гавреха с едно младо момиче, за които полицията призна, че е грешка. Уж последва голямо разследване, уж виновните бяха открити, но информация за някакви наказания спрямо тези откровенни престъпници няма. Показателно е и скорошното насилие срещу Димитър Кенаров. В този случай става дума за журналист. И като такъв той улицетворява насилието на първата власт спрямо четвъртата. Аз бях там с е, видеокамера, снимах е снимах а, видео с външен микрофон, такъв никон и а, бях притиснат а, в, а, в стената на президентството от, а, от полицията. Просто бях попаднал в капан. А, полицията вече беше започнала да използва а, сълзотворен спрей, понеже аз съм а, отрезал и други конфликтни точки, включително и в Турция, в Беларус, в Украина, Крим. Uh, и имам опит с тези неща, т.е. нося си противогаз, означен с прес, нали, че съм преса и каска, за да ме пази от предмети, които, които хвърчат. Uh, т.е. Uh, това е за да един журналист да може да работи нормално в такава uh, трудна среда. Uh, при което бях хванат, uh, крещях, че съм журналист. Uh, имам карта журналистическа от Асоциацията на европейските журналисти. Хванаха ме, издърпаха ме брутално до Дундуков. Въпреки, аз през цялото време крещях журналист съм, журналист съм, правите грешка. Хвърлиха ме на земята, камерата ми отхвъркна на една страна. Отгоре стъпиха двама души върху мен. Човекът е преживял отразяването на военни конфликти, но късмета му изневери след среща с родната полиция. Притиснах бях към земята, от мисче двама униформи бяха, а, с извити ръце, дълго време дори седяха върху мен, започна да се задушавам, казвам им, че се задушавам. Те не ме вдигат. В този момент друг полицай с кубинки започва да ме рита в главата и в лицето. Един от ударите попадна в окото ми, за щастие е попадна в долната част на окото, не е попадна в самото око, така че окото е здраво. Очевидно, нашата полиция прилага същите техники, като американската в случая с Джордж Флойд. Но за щастие, колегата Кенаров оживя за разлика от горе споменатия Флойд. Нашата полиция в този случай се здоби и с скъпо струваща камера. Моята камера, както казах, от на една страна. Помолих на няколко пъти полицайите, които ме пазиха да ми върнат камерата, защото е скъпа никон камера, това е камерата с която работи беше мълчиливо отказано да ми върне камерата, да казах, беше ми казано да мълча. След известно време беше подритната на една страна и после камерата изчезна. Камерата а, помолих в Пето Репело, когато бях там, да ми, върне, да ми бъде върната камерата. Съответно ми беше казано, че трябва да подам а, отделно заявление, а, за да мога да, да започна процедура да се из, издирва тази камера. Ясно е, че заявлението на Кенаров... И отговор на него е като да получиш отумрял писмо. Нашия колега е решен да си търси правата. Да, аз вече си извадих от съдебна медицина свидетелство. Смятам а, да съдя а, полицията за това, което се случи срещу мен. И смятам, че е важно това да стане заради всички журналисти, които работим на подобни места, защото а, а, истински професионализъм на една полиция се личи точно когато а, може да уважава и, поли, и, и, и журналисти, които работят там. Ние се надяваме колегата да получи правосъдие и сме убедени, че това може да се случи, понеже съда все пак, все още не е доказано част от нашата Корумпирана система. Няма как да не отбележим ни един уникален похват на нашето Министерство на вътрешните работи, който за първи път срещаме, въпреки че сме били свидетели на хиляди протести навсякъде по света, много от тях стигащи до доста ужасяващо насилие. Но до сега не сме срещали полицията и полицаи да се оплакват пред медиите за насилие срещу себе си. Ами за всяко нещо се има първи път. И това се случва у нас. От 6 години служих в специални полицейски сили. Участвал съм в много протести, но като вчерашния протест участвам за първи път. С толкова много агресия насочена към нас. Бяхме взели позиция на един от хубавите преднародно събрание, където ни замерваха с... Бомби, бутилки, камъни, яйца и още много други опасни предмети. Една от бомбите попадна между щита и лявата ми ръка, където се изтреви. Ръката има 4 порезни рани. Така е. Едва ли има друг протест по света, където срущат полицаите да се мята нещо. Но в този случай протестиращите бяха измаски. Бяха с маски, шапки, викаха срещу нас, обиждаха ни. Срещу нас беше организирана канонада в продължение на близо час. Имаше група провокатори. Те даже в последствие могат да кажат, че се разделиха от нормалните хора. Айде, маските иди дойде, но шапките вече преливат чашата. Очевидно тези хора излизат пред медиите по нареждане на своите началници, понеже много добре знаем, че иначе всякакви техни изяви пред медиите са абсолютно забранени. Факт е, че няма друга полиция по света, която да се оплаква, че среща насилие, при положение, че тяхната задача се състои точно в това да се противопоставят на насилието. Ако не им харесва работата, за която получават заплата, ами могат да напуснат, да се заемат с нещо друго и да се включат в протеста. Седмицата ни предложи и един уникален гаф на управляващите в настоящата атмосфера на противопоставяне и протести за законност и борба срещу корупцията. Един бизнесмен, който застана на страната на протестиращите, заедно със своя син, което вече е страшно. Това си е семейно фамилно противопоставяне. Този бизнесмен, който радва децата ни с внос на вероятно китайски играчки, получи решителен удар от страна на властта. Срещу същия, в един и същи ден, в един и същи час, бяха пратени почти всички силови институции, с изключение на армията и горските. Какво си помислихте, когато на паркинга пред вашите офиси видяхте три институции на КУП в синхрон? Агенция Митници, НАП и Економическа полиция всеки би а, си помислил, че това не е нормално. Изненадата и странното в случай е, че а, едновременно три различни инстанции по едно и също време да дойдат на проверка и случайно то да съвпада с а, някакво изявление, каквото съм дал във Фейсбук. Някой път случайност са прекалено случайни. Човек си позволява да мисли, че а, а, не всичко е така. Господин Колев явно е миролюбив човек, защото изразява, ама някакво съмнение, че може би и да става дума за случайност. Ние за разлика от него сме категорични. Случайност тук няма. Господин Колев поясни и защо протестира той и неговия син. Просто, понеже се опасяват че много скоро няма да има кой да протестира изобщо. В училището на Сенема, което е едно от добрите в София, около 100 деца ще завършат тази година, която сега започва. От тях има един, който е заявил, че ще продължи образованието си в България. Кой? Сина ми. Но се оказва, че атаката срещу търговеца, осигуряваш детска радост, има и друг повод. Властта иска да му завземе бизнеса, а той на им отказва. На въпрос имало ли е подобен опит, господин Колев отговаря. Отговорих да, от а, а, така близък и от настоящ съдружник, по-точно съдружничка на фирма на Сталийски, разбирайте, на, на Певски, а, а, ми беше отправено такова предложение, но специално а, и в последствие а, един от близките на Сталийски се е позволил изречение от рода на ако продължавате протестирате, ще ви фалираме за две минути. И тук няма как да не ви представим отговора на вече цитираното от нас Острия на ГЕРБ, Хипнотизиращата Деница Сачева на въпрос дали властта рейдва бизнес и тя отговаря. Кажете ми откровенно мит или реалност е тезата, че в момента а, държавната машина може да се превърне в бухалка срещу всеки бизнес, който не ѝ е угоден или всеки бизнес, който изглежда апетитен за нея. Вижте, темата за върховенството на закона е изключително важна тема, но тя няма да бъде решена с улични протести. Тя ще бъде решена с диалог, открит диалог между всички политически партии, както тези, които са представени в парламента, така и тези, които не са представени в парламента, но са заявили тази тема като основна тема в своите платформи, защото това е тема, по която има нужда от общо национално съгласие. Ако а, има наистина отговорни хора, които биха искали отговорно да, да работят по тази тема, Дебата за нова конституция, за промените в нея е именно начина по който всеки може да изрази своето мнение. Уникално. От това, което Сачева казва, се разбира, че няма бизнес, който да не е успешен и да не сме го превзели. Но решението е някакво върховенство на закона, за което се иска единомислие, каквото в момента нямало. Понеже протестиращите не са съгласни с завземането на бизнеси от страна на управляващите. И по някаква логика, известна само на Сачева, всичко това може да се реши с нова конституция, в която тя очевидно предвижда член първи, който да гласи, че всеки успешен бизнес е собственост на Бойко Борисов и Делян Певски. Накрая, както винаги, ще ви представим няколко изяви на различни медийни участници по екраните на нашите телевизори. Любопитно бе изказването на нашия страхотен волейболист и треньор Владо Николов, който по уникален начин се похвали с успехите на младежката школа по волейбол на Левски. Практически тази да, ще ни бъде трета година, в която сме школа номер едно по мъжко направление в България. Надяваме се, че когато продуктите на тази школа възмъжеят и станат на възраст, когато трябва да играят, вече да дойдат и резултатите. Господин Николов, не сте на партийно отчетно събрание. Няма нужда да наричате младите момчета, трениращи волейбол, мъжко направление. Освен това, малко пресилено е да ги наричате продукт на школата. Те са спортисти и личности на които, както и на вас, им пожелаваме успех на спортното поле. Няма как да подминам и новата ни министърка на правоседието Десислава Ахладова, която след като благодари за удоволствието да стане министър, ни в клин, ни в ръкав, предвидливо заговори и за своя апартамент. Няма как банката за занижи стоиността на а, жилището и няма как да а, предостави по, а, нещо, което не е на, преференци... на, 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 на самата пазарна цена. Ами това просто не е вярно. Банките с голяма готовност ще сключат договор с вас за оценка на вашия апартамент под пазарната цена. Понеже при невръщане на кредита те ще го предадат лесно и лесно ще си върнат парите. Освен това, по този начин Хладова без никой да я пита, насочва вниманието към своя тристаен апартамент в София, който тя е купила за скромната цена от 23 000 евро. Време е да потенем из дебрите на задълбочената философия с нашия отявлен революционер Венци Мицов. Никога не е време за революция. Никога. Нито една революция, която някога е била направена, е била направена, защото му е времето за революция. Значи, ако тръгнем да се оправдаваме и да мислим по тая траектория, никога не е време за революция. И затова винаги е време за революции. А Най-великата революция се прави от хора, които са преживели еволюция. Абе, много е задълбочено. И признаваме, че не сме еволюирали до толкова, че да разберем какво иска да каже Мицов. Но той бърза да поясни и за такива профани като нас. Грубо казано, ако приемем, че сме в някакъв период, с който романтиците наричат с штурм, дранг, Бурия и Устр, устрем, много характерно е някои неща на бетон, са в този стил, ако приемем, че късния романтизъм продължаваше до втори, на втори нещата се случиха малко като нововиенски експресионизъм, като произведение на Шомберг, на Обамберг. И оттам нататък нещата вече не са толкова красиви. Е, сега вече всичко не се проясни. А ако вие нищо не разбрахте, то си е за ваша сметка. Завършваме с изказването на Русица Кирова, която блесна с това, че се качи в джипката на премьера. Така тя стана част от едно реалити, което върви към своя печален край. Приказката за спящата красавица, която е спала 100 години и после се е събудила отново, е била красива и е била на 23, обаче не е вярна. Когато спиш 100 години, 20, 30 или 10, пропускаш огромна част от живота си. Аз лично като гражданин отказвам да пропусна голяма част от живота си, и затова винаги съм имала позиция и продължавам да я имам. Според Кирова, протестиращите, които тя оприличава на спящата красавица, са се събудили, но са разбрали, че за разлика от приказната героиня, те са стари и изнемощели. А тя самата ще грее със своята младост в редиците на герб. Няма как да не отбележим и новото студио на сутрешния блок на БНТ, което блести в ярък оранжев цвят, който цели да съсредоточи зрителския поглед в себе си и да не обръщате никакво внимание на водещата и събеседниците й. Изобщо в БНТ се опитват да ни внушат, че всичко около нас е весело и оранжево и ние ще се присъединим, като ви пожелаем оранжево настроение през новата седмица до следващата ни среща в неделя в студиото на телевизия Евроком. До скоро! Оранжево небето, оранжево морето, оранжева трева.